Вода се излива по улицата в района на Кат в смолянския квартал Райково и заема част от пътното платно. Хората разказват, че проблема е от повече от седмица. От гората сигурно се за някой държава на вода, така си мисля. Тук всеки ден минал и го забелязах, че го има, обаче откъде идва, нямам представа. Дъждовна, питейна вода? Не вярвам да е дъждовна. По-вероятно да е питейна някъде отгоре, къде идва. Има някакъв проблем, той иначе няма как да е така. Няма как да е дъждовна тази вода, според мен. Би трябвало да е питейна. На място екипът ни установи, че всъщност течовете са два. По-големият тръгва от подпорна стена, където вероятно има спукано съоръжение. От ВИК ни обясниха, че са получили сигнал, но въпросното съоръжение не било тяхно. Управителят на дружеството, инженер Румяна Янчевска, коментира, че проблемът бил на водно-електрическата централа в Устово.